Здравейте, приятели на Великата английска игра. Добре дошли в Лигата на джентълмените. Един малко по-различен уикенд измина с мачове на националните отбори, но пък за сметка на това, около сделката, свързана с Манчестър Юнайтед, имаше предостатъчно така, причини да се говори за всичко това. Така че, може би да почнем от там, ако искаш, Ивайло, от сделката на Man United, какво означава тя. Те има страшно много аспекти, но да започнем от това. Изненада ли те това, че така, фамилията Глейзърс даде формално погледнато 25% от клуба, или дава, защото не е гласувано решението? Ами, дали ме изненадва? То по-скоро ме изненадва и вероятно и повечето фенове на Манчестър Юнайтед това, че катарския шейх се оттегли. Сега ние не сме били там на масата на преговорите и не знаем точно какво е станало, но предположението е, че е поискал твърде много. Тоест над 40 и не знам си колко процента и така нататък. Глейзерови не били склонни, разбира се, да продават. Което сега във всички среди в Англия, които знам и пък и в България сред фенове на Man United, всички смятат, че това е много трагично нещо, защото вероятно, разбира се, особено в Англия, и даже не говоря за някакви радикали, а почти масово феновете искат Глейзерови да си ходят. И съответно това пък оттеглянето на този шейх, който беше свързан с някакви мечти, че те ще са новите Man City, т.е. петродоларите ще се изсипат върху тях и така нататък. И най-накрая ще свършат вече мъките, които трябват десетилетия и ще стане и повече до година най-вероятно. Това е едното. Другото е само да кажем, че сър Джим Радклиф, той не е съвсем чужд на спорта, да напомна. Той притежава един от най-добрите колоездачни отбори в света, Инеос, както и френския Ница клуба. Сега това не знам доколко ще има общо с факта, че придобива една четвърт от Man United, но тук по-важното е, дори не е цената, която е милиард и 300 милиона и на никому нищо не говори, просто едно число, а по-скоро процента, защото процента хем е малък, но от друга страна той е заявил и по всичко личи, че шестимата Глейзъри плюс там другите шестима, които гласуват, са съгласни май до един с това, което той иска, именно той да ръководи, т.е. под негов надзор да се ръководи цялата футболна част в клуба. Това означава управление, негови назначения, като вероятно нови назначения, като спортни и футболни директори, трансфери, не знам си какво и така нататък. Като голямото притеснение, доколкото разбирам, е, че по някакви първоначални сметки Радклиф, който или неговите хора, айде така да кажем, неговия екип, заради финансовия фейрплей няма да направят някакво чудо, т.е. няма изведнъж да се изсипе златния дъжд в Манчестър Юнайтед, т.е. на Тен Хаг, до когато и да остане, защото може би и това трябва да коментираме, Тен Хаг ще трябва да се оправя приблизително с наличното, ако Ман Юнайтед следва стриктно почти стриктно до сегашната си политика говоря за зимен трансферен прозорец. Т.е. обикновено Man United не са активни през зимния трансферен прозорец. Може да се окаже, че не само не са активни, ами някакси да се трупат пари и фонд, за да може следващото лято да се похарчат съответно повече и тогава да става някаква по-чувствителна трансформация в клуба. Всичко това не води до много добри новини, още повече имам предвид за феновете, защото клуба е в криза, не се вижда как ще излезе от нея, поне за момента не се вижда. В средата на таблицата е нещо, което с дет се вика до преди броени години беше напълно немислимо. И в сравнение с вече новооформилия, бих го нарекал топ 4, именно Тотнъм, Арсенал, Сити и Ливърпул,
според мен отбора в футболно отношение чувствително, чувствително изостава. Добре, И само сега да. ако искаш да Да. започнем поред по всички тия неща, защото ти ги очерта. Първият важен въпрос. Ако приемем, че наистина спортната власт отиде в новия инвеститор, аз го наричам инвеститор съвсем не случайно, това какъв знак би трябвало да бъде за феновете от една страна и от друга страна за фамилията Глейзър, защото никой не оспорва ефективността на икономическото управление на Man United. Големия проблем е спортната част, обикновенно. Тоест, дали пък те не взимат мерки за реалния проблем вътре в клуба? Значи той има две страни този въпрос. Единият е, че Глейзърови нито разбират, нито им се занимава, нито дори ходят на мачове. Освен в отделни случаи Аврам се появява понякога на стадиона и то до някъде е разбираемо, защото ги освиркват и така нататък. Но в този смисъл това, което иска Радклиф е някакси оправдано. Тоест, окей, аз ще си купа тая една четвърт, която ми давате, обаче искам аз де-факто да управлявам клуба. И сега моето предположение е, че в смисъл цялостното отношение на Глейзъри, които гледат на това само като просто на бизнес проект или нещо подобно. И това е едно от основните неща, в които ги обвиняват, че там няма сърце, има само рацио за бизнес. Има логика да се поиска тази спортна власт и да се владее. Истината е, че единственият пример до тук, който имаме в футболното отношение, свързан с сър Джим Радклиф, и това е френския Ница, той никак не потегли добре този отбор. След като го купи от един американец от китайски произход, вече съм му забравил името, няма значение, но още Патрик Виера тогава беше, това е преди 4-5 години, беше треньор на Ница. Почнаха с 5 поредни загуби, път те го уволниха. След това дойде един румънец на Алианс Ривиера и така нататък. Да не влизам във всичките подробности. Въпросът е, че няма гаранция, айде така ще го съкратя и ще кажа, няма гаранция, че ако хора, самия Радклиф, който между другото е и фен, наистина, самия Радклиф и негов екип, няма гаранция, че те ще оправят положението по никакъв начин. Някой ще каже, че в живота за нищо никога няма гаранция в общи линии, обаче за момента в смисъл боравим с твърде много неизвестни, за да си представим дали това е пътя към евентуално излизане от кризата на Юнайтед и най-вече в какви срокове това би могло да стане, ако ще става. Знаеш ли, имам ако се опитаме чисто практически да си представим сценария, сменя се собствеността, сменя се управлението, сър Радклиф поема спортната власт, респективно футболната. Нормално е да инсталира нови хора там. Дори се говори се за Майкъл Едуардс, който е бившия изпълнителен директор на Ливърпул, може би не беше точно изпълнителен директор, той беше човек, който занимаваше с трансферните сделки и така нататък. Тоест, ще има нови хора. До тук добре. Майкъл Едуардс, само извинявай, че те прекъсвам, това е много важно, защото след малко ще говорим и за Ливърпул. Майкъл Едуардс е човека, който доведе Мохамед Салах и Анди Робъртсън и още няколко падения. Човека, който се сети и успя да пробута Филипе Коутиньо на Барселона, за да могат да си купат с същите пари Ван Дайк и Алисон. Тоест той е също почти колкото Клоп е архитекта на това Клоповия там версия 1.0. Само това в скоби да кажа. Но аз се питам за следното. Които и да са, те ще са нови хора. И после ако нещата пак не тръгнат, тогава, извинявай, обаче има един много сериозен сблъсък. Кой на кого в собствениците в борда, кой на кого ще държи сметка? Защото, извинявай, но фамилията Глейзърс може да кажете, бе, пич, ти какви хора си назначил сега? Ти може да имаш 25%, ама акциите падат. Ние сме потърпевши заради това. Структурата от двама собственика е много много трудна. Аз си спомням в Арсенал, докато бяха Османов и
и Кронке, Да. там нищо не вървеше на практика. Защото от фамилията Кронке казаха, ние не можем да инвестираме в компания, еди каква си собственост, не е наша, не е изцяло наша. Тоест това е нещо, което според мен също си заслужава да бъде отбелязано в Man United. Ами да, сега тук големия въпрос е, ако ще се прави, както за удобство го нареках, трансферен фонд, откъде ще идват парите всъщност. Защото до сега не можем да кажем, че глейзърови са се стискали. Значи само през последното лято бяха похарчени 177 милиона паунда за футболисти. Там включваме и цената на тези под найем, като Амрабат и така нататък, но мисълта е следната, че конфликтите се пораждат по-скоро от това, от неяснотата, кой в крайна сметка ще ги инвестира тия пари. И ако Ратклиф се е ангажирал с тази инвестиция, доколкото ще му позволи финансовия фейрплей, както казах, значи тогава не би трябвало да има чак такива търкания, но си прав, че винаги когато има властта е двуполюсна, т.е. има два центъра на власт, особено в финансов смисъл, наистина може да доведе до търкания. Сега, за мен е много по-важен въпрос доколко и до кога ще продължи доверието в Тен Хаг. Сега, всяка логика, особено тази на Man United, не че примерно с Солшар това се получи, т.е. дългото изчакване, втория договор и така нататък. Може би ако там финалната серия беше много лоша и той за това беше уволнен, но може би ако бяха продължили, щяхме дълго да си говорим, защото почти от всички, които са се изредили, с изключение за малко на Мourinho, мисля, че Солшар ги беше повел към, да го наречем, по-сериозно стабилизиране и завръщане където им е място. Тук въобще не говоря за вторите места и кой къде е завършил, защото за тях това е абсолютно безпредметно. Когато разликата точкова и всякаква и футболна, ако ще с първите в случая, тогава говорихме за Ман Сити, е толкова сериозна. Защо споменавам Солшар? Защото има логика на Тен Хаг да бъде оставен този сезон. Окей, този сезон да бъде в някаква степен отписан и той вече като че ли е отписан. Значи аз не знам какво чудо трябва да стане. И три от те, които изброих, новите топ 4, както им викам, да влязат в лоши серии, па Юнайтед да изпомачка 20 мача без загуба. Или нещо такова, което на мен ми изглежда напълно невероятно. Тоест, логиката е, поставете Тен Хаг този сезон, вижте какво ще правите другото лято, с какви футболисти ще се обогати клуба и едва тогава, ако още мине някакво време и нещата не се подобрят, тогава го сменят. Иначе най-лесно е, сещам, понеже всъщност единственият успешен треньор на Ница по времето на, т.е. както Ратклиф ги купи, е Кристоф Галтие, който после отиде в ПСЖ. Смисъл, той ги класира в топ 5 на Франция и така нататък. И ето ти го така да се каже, той даже мисля, че е свободен в момента. Ето ти още една опция за треньор. Това е така. Сега, има и още един много интересен за мен детайл, пак докато сме на темата Man United. Защото Манчестър Юнайтед в тези години не е като да е бил отбор, който не може да дава пари за трансфери. Тоест, те не са имали генерален проблем. Тоест, да са искали някой и да се оказал този някой много скъп за тях. Нали, тези хора, които не искаха да отидат в Man United, те не искаха не заради финансовата страна на нещата, а заради футболния проект. Тоест, те финансово са достатъчно стабилни, за да може този проект да върви. Тоест, може би от сър Ратклиф не се изисква толкова нови инвестиции, а просто по-добре управлявани, по-добре да бъдат управлявани настоящите, които така или иначе са на лице. Защото и ти каза за финансовия ферплей, между другото за мен и шейха да ги беше взел, пак финансовия ферплей щеше да ги спре да бъдат това, което са. Най-малкото виждаме какво става с Манчестър Сити, макар че дет се вика още нищо не е станало. Но така или иначе това е факт. И сега,
как смяташ, че такъв тип сделка, която в четвъртък мисля, че трябва да бъде ратифицирана, доколкото аз разбрах, в този 12-членен борд има 6 човека от фамилията Глейзърс, освен това има 3 души назначени от тях и други 3, всичките бяха зависими по някакъв начин от фамилията. Сега в момента не мога да цитирам връзка. Тоест там не се очакват кой знае какви изненади, може би. Въпросът е как това очакваш реално макар че ти го загатна вече, как очакваш това реално да повлияе на настоящото състояние на отбора? Аз не очаквам едното да има общо с другото, защото те очакванията бяха за голяма промяна. Тая промяна за сега не изглежда толкова голяма, че такава, че да се деца вика да разтърси целият клуб из основи или изведнъж някои футболисти да се осъзнаят за кой отбор играят и така нататък. Още повече, че резултатите наистина хич не са добри. Тук включвам и двете загуби в Шампионската лига и така нататък. Жълто идва матч с Шефилд Юнайтед, който уж изглежда лесен, ама да видим дали е лесен, защото ако и в този матч има проблеми, вече не знам дали открито няма да се заговори за смяната на Тен Хаг. И сега, разбира се, тук съм длъжен да кажа, че и Тен Хаг в някаква степен си е виновен, особено за това, което чуваме, че е да знам, по-сложен характер и с някои футболисти не се разбира, с други открито ги изгони, като Джейдън Санчо и така нататък, като най-различни дисциплинарни най-вече причини, но като изключим това, Тен Хаг въобще не е лош треньор и аз затова казвам, че може би логиката е да се остави този сезон и да се види дали пътя напред е с него. Това е част от отговора на въпроса какво очаквам сега да се случи. Още повече, че както споменахме, нещата няма да избухнат и изведнъж Ман Юнайтед да извадат 300-400 нови милиона и да ги похарчат за играчи. Вече обяснихме защо. Така че начинът футболистите, с които в момента разполага Тен Хаг, което между другото не прави впечатление на треньор, който работи с много широк състав. Тоест той си има визия горе-долу как трябва да му се получават нещата и като не върват, въобще не се церемонии да смени примерно Каземиро, който направи 2 силни матча, след това един много слаб и така нататък. И затова беше сменен пример, давам сам. И в смисъл такъв, ако Тен Хаг е достатъчно добър за Аякс, може да се приеме, че вече се е качил на следващото ниво. Т.е. ако приемем, че Ман Юнайтед е следващото ниво, но то в финансов най-вече смисъл със сигурност е следващо ниво. Така че това ми се вижда до момента, но за да не прекрачваме в гадателството, нека да видим още серии от някакви резултати, защото знаеш какво се случва в Премиер Лиг. В смисъл, ако Юнайтед продължат така още примерно един месец или нещо подобно, според мен просто ще бъде уволнен Тен Хаг. Да, аз се абстрахирам за момент от резултатите, както ти казваш, но опитвах се днес по някое време да си сетя колко пъти се е случвало даден треньор да преживее смяна на собствеността и да остане дълго време след това. Примерно, знам, примерът е неадекватен от гледна точка на стандартите, обаче примерът с Гари О'Нил и Борнемут е също много интересен. Защото за Борнемут оцеляването във Висшата лига с Гари О'Нил миналия сезон е това, което е за Ман Юнайтед влизането в топ 4. Реално, според мен. Дори може и за Борнемут да е повече, отколкото топ 4 за Ман Юнайтед. И въпреки това собственика си е наумил, че иска нещо друго и си го махна. Най-хубавият пример за мен е Раниери в Челси с Абрамович. Когато тогава Челси вървеше нагоре, ако не се лъжа в годината, в която Раниери си тръгна, станаха втори, играха се полуфинал в Шампионската лига, нещо от рода. И пак, просто защото собственика си е наумил, че е нещо друго, окей, то беше по-добро и така нататък. Така според мен, колкото знам, че ще прозвучи лошо, но при Тен Хаг въпросът не е
Дали е кога? Не знам дали ще се съгласиш такова крайно мнение. Значи аз няма как да упрекна Абрамович с задна дата, защото след всичко това, което се случи с Мориньо след това, значи вероятно той излиза, че той е прав. Иначе нещата, разбира се, че с Рениери вървяха. Тогава Арсенал бях победени в Шампионската лига с гола на Уейн Бридж, след това паднаха от Монако в два матча на полуфинала и така нататък, но това вече няма никакво значение. Значение има, че Абрамович вече беше една година в клуба, вече беше започнал да пазарува на кило и изведнъж реши, че това не е неговия треньор. Но ако се абстрахираме от този стар случай, това, което казваш с Гари Онил е много впечатляващо, защото сега може да се окаже, че хората на Бил Фоли, както се казва, може да си блъскат главата в масата, защото с Ираол в момента нещата не върват по същия начин. И ако Борнмът бъде замесен, и то така изглежда, че в крайна сметка най-вероятно ще бъде замесен, освен ако нещо не стане, то не кликне изведнъж този проект в борбата за оцеляване, тогава това трябва да се отчете като огромна грешка. Още повече, че виждаме Улс на какво са способни. Иначе то на Гари Онил, само деца вика, само ние с тебе, които следиме от много години Висшата лига, му знаехме името и въобще кой е този човек. А той наистина с Улс в момента и да кажем горе-долу същия ресурс, прави айде те да не са чудеса, но в смисъл да вземем мачовете само срещу Юнайтед и Ливърпул, въпреки че бяха загубени, и разбира се победата срещу не кой да е, Манчестър Сити. Така че те грешки постоянно ще стават. Някой собственик ще е наумил да махне треньора Хикс, идва треньора Y и по някакъв начин нещата не се получават, че намериме и сигурен съм и много други примери. Но пък има и обратни примери, като Дейвид Мойс, който на 2 пъти се връща от мъртвите, така да се каже, казано шеговито. Тоест на 2 пъти беше буквално на 1 час от това да бъде уволнен и сега пък виждаме Уест Хам с няколко добре прицелени, да ги наречем, покупки, като Едсон Алварес и Праус и така нататък. В смисъл за какво става въпрос, за колко стабилен отбор като игра става въпрос. Тоест, възможни са всички варианти, но аз продължавам, не защото съм някакъв заклет традиционалист или нещо подобно. Мисля, че Тен Хаг има още какво, т.е. има смисъл да му се даде още време. Още един нюанс на тая тема. Изхождайки от идеята, че когато един човек се е запалил да инвестира в един футболен клуб, дори първия път да не стане, ще стане втори път. Тоест, този същия шейх, който се отказа сега да вземе Man United, нали, там парите не са проблем, се питам дали не би се насочил някъде. Защото такива примери имаме в миналото. Не успяваш с една сделка, пък пробваш, пък намираш друга и така нататък и така нататък. Тоест, има ли не помниш с Абрамович, който не знам колко е верен, че той се засилил да купува Спърс и нещо зациклила там сделката с Сарана Шугар и така нататък. И някой му казва, я вземи тия, защото са по-в центъра, тия сините. Мисълта ми е, че ако този шейх е решил да инвестира в футбола, продължителните преговори говорят за това, че той нямаше идеята просто така да влезе в тази битка, тогава на къде би могъл да се ориентира в Англия? Защото в Англия няма да е някъде другаде. Значи, ако ще говорим за такава инвестиция, каквато все още тя не е довършена или тя няма да бъде довършена, в смисъл процеса започна, говоря за инвестиция тип Нюкасъл или тип Ман Сити, там говорим за такива пари. И човека очевидно, дет се вика, ги е похарчи, т.е. ги е приготвил и изглежда, че иска да ги похарчи, за да
поизпере малко държавата Катар в световното око и така нататък. Същото, което направиха саудитците, впрочем. Така че наистина може да се предположи, че би се насочил някъде до сега. Като видим какво е тук вече наистина трябва да започнем да гадаем, защото какво искам да кажа, че който и отбор да вземеш, Борнмът, Брентфорд, все едно, няма значение. Лутън Таун, ако искаш. Айде, Лутън Таун, там стадиона е проблем, не знам си какво, но искам да кажа полушеговито, че за който и отбор да говорим, ако се излее такава инвестиция арабска върху него, съвсем скоро ще говорим за кандидат за топ 4, вероятно до 1-2 сезона. По същия начин, както сега говорим за Нюкасъл, и то се вижда с просто око, въпреки че как да кажа, парите не бяха изсипани, малко бяха така смисъл с черпак по малко, а не с цялата тенджера, нали, общо. Това е заради финансовия ферплей, да. Така, да. Да, така че не знам кой отбор би могъл да вземе. Смисъл, аз бих, ако трябваше аз да преценявам, вероятно би трябвало да се насочи към Спърс. Въпреки че те имат, как се казва, имат еврейски корени, едва ли ще са много щастливи от това да ги вземе точно шейха на Катар и така нататък. Сега, пегата, да. Аз ти казвам следното нещо. Когато става дума за такъв тип инвестиции в футбола, аз търся първо клуб, който има инфраструктура. Говоря за стадион. Задължително трябва да има такава. Хубаво е да има традиции, за да може да има потенциал за фенска база. И е хубаво, ако инвестицията ще трябва да е голяма за развитието на клуба, то инвестицията за купуването му да е по-малка. И да ти кажа, на тия три условия отговаря един клуб, който се казва Евертън и който в момента строи нов стадион, който е вдигнат вече, т.е. вдигнат е ограден, той е почти готов. И за 52 хиляди, т.е. горе-долу колко Сейнт Джеймс и Парк, т.е. не е малък този стадион. Да не говорим, че там биха могли нещата, понеже е на такова място в Ливърпул, че биха могли нещата да бъдат и доразвити като инфраструктура около него. Говоря за тренировъчни бази. Има традиции, един от големите топ клубовете в Англия, така че ще ми е много интересно да видя тази тема в къде отива, но ако аз трябва да посоча отбор, то аз бих посочил Евертън в интерес на истината. Те сега си имат младоженец, така да се каже. Казват се трите седмици, там 7 Partners. Тези инвеститори, знаеш колко много бързо променят мнението си за собствеността и така нататък. Добре, понеже има още 10 на 12 минути, да поговорим малко и за това, което ще се случва в Ливърпул. Защото, знаеш ли, аз оставам на страна контузиите, макар че може би не трябва. Оставам на страна, а може би наистина не трябва и въпроса дали е толкова голям проблема, че Ливърпул се играе от 14:30, макар че може би за хората трябва да обясним защо е така. Но аз ще кажа програмата на Ливърпул, защото смятам, че навлизат в един много ключов период. Говоря само за Висшата лига. Домакинство на Евертън, домакинство на Нотингъм Форест, гостуване на Лутън, домакинство на Брентфорд. Това са 4 мача преди гостуването на Манчестър Сити, а след него имат домакинство на Фулъм, гостуване на Шеффилд Юнайтед и на Кристал Палас. Тоест, от следващите 8 мача, 7 изглеждат удобни, изглеждат като мачове, в които Ливърпул ще влиза като фаворит, да се изразя така. Въпросът е какво можем да очакваме от Ливърпул и има ли нещо, което може да добавим. Разбира се, контузията на Андрю Робъртсън е много тежък удар по тях в момента. Първо много набързо да обяснат за това за 14:30 и 30 или 12:30 английско време, т.е. ранния матч в събота. Значи Ливърпул са от 5 години или 7 години, забравих насам, са играли 13 пъти в този слот, а следващите са с по 5 пъти или нещо подобно. Тоест за това го коментират в Англия и Клоп го коментира, като казва, че това малко не е честно, защото обикновено е имало мачове през седмицата, в случая националните отбори и времето им за възстановяване е по-кратко, както ще се случи сега, както впрочем ще се случи и след следващата пауза за национални отбори през ноември, когато е матч с Манчестър Сити, който току-що беше изместен за
за 2,5 наше време. Това е там въпроса, но той в случая той според мен не е чак толкова решаващ. Решаващо е друго. Тоест или може да се отрази, не че е решаващо. Сега в това дерби с Евертън, което предстои в събота в ранния час, Клоп трябва да реши, т.е. трябва да си зададе няколко въпроса и да им намери отговор. Например, Алексис Макалистър игра два официални мача с Аржентина в Аржентина, т.е. е пътувал много дълго и така нататък. Има още няколко такива казуса, в смисъл такъв, че дали не трябва да завърти по някакъв начин отбор. Обаче от друга страна все пак е Мърсисайдско дерби и ако Евертън се надигна в някой матч, вероятно би трябвало да е този. Така че това е наистина нещо много любопитно, което ще проследим в събота как се решава този въпрос. И разбира се, предимството ми се вижда на страната на Ливърпул, не за друго, а заради общата форма на клуба и най-вече за тия, дето вече им викат едва ли не Fabulous Five, т.е. да наречем предната петица, въпреки че тя се върти. Говоря за Коди Гакпо, за Нунес, разбира се, за начало на първо място Салах, Луис Диас и Диого Жота. Тоест това са футболисти, които вероятно съставляват, ако не най-добрата, една от най-добрите атаки, едно от най-добрите нападения в света. И това е проблем, разбира се, за Шон Дайш, защото Евертън не са, как да кажа, на този сезон не се слават с блестяща защита. Така че някакви такива неща ще го решават. Това дерби е иначе на къде са потегли Ливърпул. Не случайно споменах проблема с... т.е. споменах Майкъл Едуард, защото колко е важен футболният директор в случая. Т.е. който да свърши да си разбира. Той между другото почна първо като статистик, анализатор и така нататък, т.е. всички аспекти някакси му бяха ясни. Пък и този Джулиан Уорд, той си го готвеше за заместник, той не можа някакси да се впише и сега дойде немеца Йорг Шматке, който не знам дали той е отговора на това нещо и дали, разбира се, Клоп съвсем уважително казва, да, той е човека. Клоп вече говори за Ливърпул версия 2.0. Почти се едно се бяхме наговорили, защото аз преди 2 седмици в студиото казах, че това вече е Ливърпул, само че го нарекох версия 3.0, защото ми се струваше, че има и една преходна между двете. Но както и да е, въпросът е, че тази версия 2.0 набира скорост. Тази програма, която ти цитира, наистина изглежда постижима. Ако не 7 от 7 или 8 от 8, то поне да кажем колко да са. Поне едно 18-20 точки от тия мачове, които спомена. И разбира се, да видим и дербито с Сити, защото това винаги е мерило. Той има време, има цял месец, но е мерило в някаква степен кой докъде е. Точно такъв мач. На мен, понеже погледнах аз контузиите на Ливърпул, наказанието на Къртис Джонс е тежък удар, но той в началото на ноември ще се върне да играе, след като изтърпи наказанието си. Всъщност, Коди Гакпо и Диого Жота би следвало да играят сега, макар че до тогава има време, знае ли човек. При Андри Робъртсън няма естествено дата за завръщането му в случая. Добре, понеже има още малко време, има нещо друго, което за което сещаш да говорим около Висшата лига, защото честно казано така доста беше около Ман Юнайтед се въртат повечето новини и някакви любопитни неща, няма нищо, което да е с някаква по-сериозна тематика. Около Висшата лига. Как да кажа, е съвсем логично заради сделката, която им предстои, но ако за нещо трябва да се говори, поне на мен така ми се струва, много набързо, е големия въпрос, сега Спърс вече кандидати ли са за титлата или не са кандидати? И ако съдим по досегашните резултати, не говоря даже за личните награди и то 2 месеца поред, което е някакъв рекорд там пореден. Говори за треньори, за футболисти, за
и за клуба като цяло това е голям успех. Но вече Тотнъм вече не са да спързите им, така да се каже. Ето ще дам пример с матч в понеделник, който се задава. Значи този домакински матч с Фулъм преди време човек би си казал, и разбира се в зависимост от формата на Фулъм, че може да тръгне на деца вика на всички страни. Не, сега вече този матч изглежда като твърда единица, айде така да го наречем. Тоест в това нещо Тотнъм изведнъж станаха много убедителни. В това, че прибират точките и съответно проявяват характера, не само майсторството, не е само Мадисън, не е само атакуващия футбол на Постеково. Нещо генерално се е променило там и ако аз трябва да дам по-смел отговор, аз мисля, че Тотнъм със сигурност са в битката за титлата вече. Аз имам съмнения, те са породени от миналия сезон, от примера с миналия сезон, когато отново говорихме и тогава си спомням колко добре говорихме за това, че Антонио Конте е постигнал баланс, той има опита, има играчите, те са в такава и такова състояние. Някакси на мен все още не ми се вярва, че Тотнъм е чак толкова стабилен в играта си. Ще видим обаче всичко това на къде отива. Така че пак ни чакат ни доста интересни матчове през уикенда. Ами добре, до тук да приключим. Възстановяването на клубния футбол поне за известно време ще ни даде възможност да се върнем към обичайния си ритъм на анализи, така че това е всичко от нас. Пък другата седмица вече ще си говорим за конкретни събития, свързани с изиграни матчове от Висшата лига. От нас довиждане.